Мили приятели, добър ден и добре дошли на традиционния коледен празник на спортистите. За 8 поредна година най-завеените, най-заслужилите и най-добрите спортисти на Свиленград се събират заедно, за да направят равносметка на постиженията си, да ни припомнят за своите успехи и да ни изпълнят с истинска гордост, че са нашите съграждани. През 2013 година спортистите на Свиленград извоюваха поредните си международни и национални титли. Те спечелиха множество медали от първенства и шампионати. Клубовете им са отличен пример за добра спортна подготовка и това безспорно е плод на неуморния клуб на техните треньори и ръководители. Постигането на високи спортни резултати се дължи на създадените от община Свиленград условия за спортуване. Подобрена е спортната инфраструктура, изградени са модерни и многофункционални площадки. Започна изграждането на многофункционална спортна зала. Утвърдените традиции в областта на спорта и добрата спортна база са предпоставка Свиленград да бъде домакин на различни спортни прояви от национален и международен мащаб. Много съществен за цялостното развитие на спорта в Свиленград е фактът, че в продължение на няколко години община Свиленград финансира със собствени средства спортните клубове и голяма част от спортните прояви с над 200 000 лева за година, от които 70 000 всяка се разпределят между спортните клубове съгласно правилника. По отношение на детско-юношеския спорт, община Свиленград има чувствително предимство пред редица други общини. Регистрирани са 14 спортни клуба, които отговарят на изискванията и критериите за финансиране и имат право да кандидатстват за финансово подпомагане. 27 треньори по различни видове спорт, като футбол, колоезене, спортна гимнастика, айкидо, кикбокс, шахмат, ръгби, спортни танци, пожароприложен спорт и йога се стремят да повишат спортната форма на над 500 спортисти. Работата на треньорите по различни видове спорт се осъществява с цел първичен подбор и селекция, както и начална подготовка на най-талантливите в областта на спорта деца. Треньорите са високо квалифицирани в направленията си, част от тях завършили Национална спортна академия или са доказани състезатели по спортовете. Изявите на децата са на всички нива, от регионални до държавни първенства. Школа по футбол Свиленград 1921 с треньори Димитър Калторов и Петър Костадинов. През 2013 година школата израства значително и постига отлични резултати в първенството на Българския футболен съюз за област Хасково. Възрастовата група деца и младша възраст завоюват първите места в съответните групи, като постигат общо внушителните 15 победи. Нека чуем имената на отличените футболисти. Христо Георгиев, капитан на отбора, Златомир Стоилов, Калоян Пехливанов, Марин Найденов, Йордан Лозанов, капитан на отбор младша възраст, Костадин Желев, голмайстор, Христо Проданов и Владимир Владимиров. За високи спортни резултати клубът получава грамота и парична награда. Моля Христо Георгиев и Йордан Лозанов, капитани на отборите, да получат отборните награди. Наградите ще бъдат дадени за високи спортни резултати общинска администрация Свиленград награждава Димитър Калшов и Петър Костадинов на треньор на клуба. Моля дамата се явят за награждане. Промоци връща госпожа Кристина Милушева. Ще поканя госпожа Силвия Тенчева да поздрави всички спортисти за успехите, които са постигнали през 2013 година. Уважаеми спортисти, колеги и треньори, много съм радостна и за мен е чест, че ме покани колегата тази година Антон Пенчев. Много съм радостна за това, което виждам. И така очите ми се напълниха и душата също, защото виждам една много голяма масовост, един голям ентусиазъм от ваша страна.
Поздравления за колегите треньори, които са успели през тези трудни години да привлекат децата в своите клубове, защото това е начин да избягат от всичко негативно, което ни заобикаля. Поздравявам ви за всичко това, което правите, защото има смисъл. Спорта е едно велико нещо. Искам да ви пожелая една успешна 2014 година, да бъде по-успешна от спортната 2013. Поздравления за кмета Георги Манолов, който прави всичко възможно децата на Свиленград да бъдат в спортните зали, терени и спортни площадки. Бъдете здрави, щастливи и ви пожелавам успешно участие в следващата състезателна 2014.